Бум! И здравейте, приятели! В днешното видео аз ще правя влог как се играе на моя най-нов геймърски компютър от 8 ноември за рождения ми ден. Това е буквално най-новия и струва повече от 3000 лева, което не мога да си го обясня. Имам и геймърска мишка, която е просто брутална, така че нямам търпение да го отключим. О, то свети ли бе? Оле! Уи! Това е много як, между другото. Вижте как светна! Ужас. Много грозен тапет. Сериозно парала. Добре, си тая. Арбе. Какво? Enter. Окей. Сега, между другото, аз си мисля да направим влог някой ден, как си правя уча се и уроците, защото днеска буквално аз в момента такива са ми очите, защото в момента буквално съм болна, имам температура, очите ми изглеждат като някакъв китаец, съм буквално направо. Вече ми дотегна хора, честно ви казвам. Баща ми има да ми оправя Brawl Stars. Може да играем пък на Brawl Stars. Кой казал? Не е задължително в уча се, но уча се наистина е много готино такова приложение, защото там буквално аз преди бях много зле с материала. Сега натрупах няколко шестички. И една изложителна оценка, но това е сета, аз ще я поправя за нула време, защото вчера буквално на теста по математика, точно по моя учебник, всичко ми беше вярно. Имах точно шестица, което е просто невероятно. И тогава аз, толкова много се зарадвах, бях толкова развълнувана да се похваля и тати ми изтегли за изненада Brawl Stars и трябва само да се въведе кода, имейла и така нататък, но това е мини влог да ви кажа, защото сега в момента ви казах, Brawl Stars не е готов, но че се може да го направим. Така че, последвайте ми за още такива видеа и ви казвам, че може би сега може, само ще помоля мама все пак да ме отключи, да си реша тест по литература, защото не съм го решила. И колко си прашен, трябва да такова. Няма да ти дам прашинка, да имаш 100 прашинки. Така, и ви казвам наистина, че може би и сега ще кача още един влог, като аз играя на Brawl Stars или на учи се, там си оправям оценките. Оправям си оценките, божечко мой. Така че наистина, моля ви, последвайте ме, защото ми трябват последователи, за да стана известна. И ще правя естествено фен срещи с моите най-добра приятелка Магито Маги. Абонирайте се за Магито Маги. Тя е много мила и сладка към мен, защото ми купи за над 150 лева гривна, което съм и много адски благодарна и много я обичам и даже изпращам много големи сърца и целувки за това, което е направила за мен, изненада. Даже ми е купила и несер, че аз ви казах, гледайте второто ми видео и ще разгледате всичките ми подаръци от 9 ноември, но мисля, че май го качих първото на 9, обаче другото го качих на 10. Направих даже анбоксинг от моя братовчет Никола за моя нов гланц, което наистина много ти благодаря, Никола. Така че наистина последвайте се. Адриане, спра да думкаш, боже! Хора, знаете ли, че долу съседите ми буквално не спират думката? Право ми омръзна. А един път даже на нас ни направиха забележка, че сме били шумели. Направо ми... Бум! Направо ми иди... Но не може да се постъпва така, защото не е хубаво. Отстрани изглежда много адски грозно. Но вече ако прекали границата, не мога да се издържа, затова сори. Може би няма да се изтърпя. И ви казвам, моля ви, абонирайте се за мен. Много искам да направя поне 300 последователи и ви обещавам, че ще правим фен срещи с вас. Това е просто уникално. Боже, толкова компютър ми скаракала. И лайкнете това видео, защото ако искате да по-бързо да се оправя и да ходя пак на училище да си поправим изложителната оценка, моля ви, абонирайте се и ще се оправя много бързо, защото имам настроението и настроението се оправя всеки човек. Така че ви моля
праскайте един голям лайк и натиснете долу абонат. И също така натиснете и камбанката. Обещавам ви, като направя 300 абоната или пък 1000, не знам. Аз ви казвам, че ще направя лично фен среща с вас. Ще видим, ще организираме с моята най-добра приятелка Маги. Ако вие сте ми фенове, пишете долу в коментарите и аз ще ви отговоря всичко налично. Айде успех и ви казвам, моля ви, абонирайте се за мен. Обичам ви, праскайте лайковете! Най-много мразят като ми пада телефона, даже в най-важния момент. Така че наистина праскайте един голям лайк и ви казвам, абонирайте се за мен. И както миналото ми видео, вече не знам колко лайка, но последно като го видях преди една седмица или там 3-4, там не сета, имах 7 лайка. Това е просто бум. Така че, моля ви, нека поне едно видео да направи 100 000 гледане и 100 000 абоната и 100 000 харесвания на моите видеа. Така че, наистина ви чакам с моето желание да направите всичко както е по нужда на реда. И ви казвам, абонат, сабскрайбър и лайк. Айде с Богом на всички пандички! Чао!